нашите лидери. Направихме Train the Trainer. Надявам се, че те имат самочувствието вече и умението в себе си да работят с вас, да ви покажат уреда. Сигурно на много от вас вече сте го направили, са показали, че сте го тествали, че сте го закупили, че сте го продали. Така ли е? Точно така. Сега искам да взема малко време, за да направим още една презентация, да покрием още веднъж темите и да покажем какво в този уред ще ни изтласка по-напред и ще ни донесе успехи и печалби. Невероятната успеха на Zait Gard. Както знаете, Zait Gard 1 имаше един невероятен успех. Повече от 55 000 уреда бяха продадени. Това са, за да можете да се представите, това са 7 тира, пълни с Zait Gard. Можете ли да се представите? Неща, които са важни за Zait Gard 1, както знаете, технологията с Microsilver, която е в четката, го прави уникален в това, че е супер хигиеничен. И това ни разграничава, това ни прави по-различни, по-инновационни, по-добри от конкуренцията. Zait Gard 1 също беше номиниран с наградата за германски дизайн за 2016 година, което е нещо страхотно също. Потребителите също отговориха с много положителни мнения. Хората вярват в уреда, знаят, че факта, че почистването с Zait Gard 1 е 10 пъти по-добро от почистването нормално с ръце. Видели са разликата, чувстват разликата и вярват в този продукт. Ако не можахте да си ги представите, ето ги, 7 тира, 55 000. Това е. Zait Gard 1 беше много успешен и това доведе до представянето на нашия нов уред Zait Gard 2 срещу стареене. Едно малко видео, което искам да видите. Искам да го разгледате доста добре. В сегментите красота и антиейджинг са с най-голям растеж в целия свят. Всеки четвърти продукт, продаден за грижа, е свързан с грижата срещу стареене. Замислете се какъв потенциал представлява това. 73% от всички жени в света използват продукти срещу стареене. Повече от 15% от мъжете също са заинтересовани от това да се грижат срещу стареене. Искам да погледнете най-горния сегмент, който е в таблицата за красота и антиейджинг, е почти 2 пъти по-голям от следващия. Това е огромна разлика. Това са повече от 900 милиарда евро. Ще повторя, 900 милиарда евро. Имаме страхотен потенциал за растеж. Какво представлява Zait Gard 2? Уникална възможност. Ние даваме на жените и на мъжете шанса да доведат в къщите си, в комфорта на своите домове, грижата срещу стареене. Да вършат това, за което преди са губили време и прекалено много ресурси, да имат възможността да го свършат в къщи, лесно и бързо и много по-евтино. Как работи Zait Gard 2? Страхотна технология, уникална технология, която работи с 3 функции. Първо, загрява до 42 градуса, което допринася
порите на кожата да се отворят и с това те са готови да приемат продуктите и да ги пуснат по-надълбоко в самата кожа. Следващата функция, втората функция, охлажда с 5 градуса, което допринася за затварянето на порите. И в този момент, след като продуктът вече е навлязъл в подготвената кожа, вече затваряме пората, за да може продукта да продължава да работи вътре и да действа по най-позитивен начин. Третата функция, която е вибрацията, допринася на активните съставки да навлязат още по-дълбоко в кожата и в същото време стимулират тъканите на кожата. Няма друг уред, който да има тези три функции наведнъж. Okay? Zait Gard, както знаете, е комбиниран с собствени продукти, които са създадени, те са формулирани от нашите учени да действат и да работят по най-идеалния начин с нашия Zait Gard 2. Формулировката им е такава, че да работят при повишената температура, която Zait Gard принася, най-оптимално. Продуктите са полуочния серум и двата типа хидриращ и реструктуриращ крем бял. Мерси. Дано да е по-добре, така аз не се чувам много добре. Аз се чувам всъщност, не знам дали вие ме чувате. Каква е магията? Как става това? По какъв начин действа технологията? В крем-геловете и в околоочния серум има два типа съставки. Patch H2O и Ultra Feeling Spheres. Patch H2O са клетки, които са пренаситени системно с вода. Те са носителите на хидрацията в кожата. Те я вкарват в кожата. И чрез дейността на затопляне и вибрация, те навлизат възможно най-оптимално и най-дълбоко в кожата. Другата съставка, Ultra Feeling Spheres, са страшно, те са като гъби. Те също навлизат много дълбоко. И когато вече сме оплатили кожата и тя се затвори, каква е функцията? Ultra Feeling Spheres приемат тази хидратация и се издуват и всъщност се получава повдигането на бръчките отвътре навън, което е много уникално и ние сме специалисти в това. По този начин кожата изглежда подмладена и по-свежа и действително се вижда видима разлика в намаляването на бръчките по лицето. Другата иновация, нещо страхотно. Погледнете първата линия. Познавате ли ги тези продукти? Изглеждат ли се едно, че има някаква униформеност, че са от една и съща фирма, една и съща марка? Изглеждат ли по този начин според вас? Има ли съобщението, меседж, има ли някакъв бранд имидж до момента? Няма. Продуктите са разкошни, но с предишната опаковка го нямаше това унифицирано изглеждане на цялата марка. И ето новата опаковка на нашите продукти, които сега стават част от грижата против стареене Zait Gard. Новата опаковка. Нещо друго, което е много важно, е, че ние, когато се започнахме да правиме тази иновация, не само сменихме опаковката, но преразгледахме всички формули. Формулите не са сменени, формулите са същите, защото те са много добри и ефикасни и работят, но са подсилени. И какви са резултатите? 95% от тествалите забелязват оптимално абсорбиране на активните вещества. 90% атестатират за подобрена хидратация на кожата, над 80% твърдят, че са видели незабавни и видими резултати. След малко ще ви покажа снимки, които са правени преди и след, за да се уверите сами. Погледнете. От ден 1 до ден 14. Намалени бръчки около челото, намалени нозолабиални бръчки.
Тази жена аз се познавам, това е секретарката на една от нашите шефове в Германия. Тя е много красива, но след използването на Zait Gard е още по-красива. Ето още един пример. Намалени бръчки на челото, минимализирани бръчки пачи крак, намалени нозолабиални бръчки. Zait Gard 2 работи и допринася видими резултати и ефективност. Сега ще ви покажа още едно видео, което показва как се използва Zait Gard. Вие сигурно вече знаете, но сега искам да го видите видимо още веднъж. Zait Gard 1, почистване 10 пъти по-добро от това с нормалното конвенционално почистване с ръце. Zait Gard 2, нашия уред срещу стареене. И Zait Gard 3, нашите кремове и серуми, които са формулирани вече като стъпка трета, която е грижата. Няколко думи относно видеото, което видяхте, някои неща, на които искам да ви обърна внимание. Първото нещо е, когато представихме пред нашите лидери Zait Gard 2 и когато те ни го представиха на нас, аз имах същия въпрос, за коя възраст започва да бъде адекватен Zait Gard 2? Отговорът е много лесен. Аз, например, когато бях на 25 години, преди около 50 години, когато бях на 25 години, започнах
започнах да забелязвам малките вече пачи крак, бръчки около очите и това ме притесняваше. Zait Gard 2 може да бъде един уред, който да се използва с превентативна дейност, с околоочния серум. Значи отговорът е много ясен. Всеки човек над 25 години, мъж или жена, могат да използват Zait Gard 2 точно от тази гледна точка. Да запазят, да предпазят превентативно развитието на бръчки около очите. Това е отговорът на първия въпрос. Как да решим кога да прехвърлим от крем-гел 1, който е крем-гел хидратираща основа, който е за по-младите кожи, до реструктуриращия крем-гел, който е за кожите с повече опит, така да кажем. Също, по-моему, отговора стои в този човек, който ще го ползва. Зависи от човека, зависи от това вие как ще прецените също като консултант. Ние имаме едни карти, които са въпросници, много подобни на тези, които бяхме направили за Zait Gard 1, които също ще ви помогнат вие да прецените кой от крем-геловете е най-адекватен. Okay? Нещо друго, което искам да отбележа и което е много важно. Видяхте в демонстрацията, в видеото, как госпожицата нанасяше или околоочния серум около очите на едното око, правеше третирането, след това около другото правеше третирането, на едната буза прави третирането. Много е важно това да се нанася продукта на части, преди да се направи третирането с топло и студено. Това е много важно, защото ако се нанесе и на двете части на лицето, ще изсъхне. Ние искаме да използваме топлината, за да го вкараме по-надълбоко в борите, за да може да започне той да действа. Друг въпрос, който са ни задавали е: има ли нужда да се използва третата стъпка на Zait Gard? Разбира се, че има нужда. Защото Zait Gard 2 с продуктите реструктуриращ крем-гел, хидриращ крем-гел и околоочния серум, те третират кожата отвътре, отдълбоко. Но нашата кожа все пак има нужда от Zait Gard 3, от стъпка 3, за да я подхрани отвън навътре. Това също е много важно. Така че няма въпрос, във всички случаи е нужно да се използва и стъпка 3. Но в същото време, така е създадена системата, което е също много важно, е, че трите стъпки, 1, 2 и 3, са създадени да съществуват и по-отделно. Ние искаме клиентите ви, вашите хора, с които консултирате, на които правите препоръка, в един момент да кажат: да, аз не мога да си позволя трите наведнъж. Не е нужно. Можем да започнем или с стъпка 1, само с почистване, да ги направим апостоли, да повярват, и вече можем постепенно да прехвърлим към стъпка 2 и към стъпка 3 или обратно. Може някой да реши да използва само стъпка 3, само нашите кремове и серуми. Или само Zait Gard 2 срещу старение. Трите стъпки в най-оптималната си функция действат заедно, но са създадени по такъв начин, че да съществуват и по-отделно. Надявам се, че успях да го обясня това достатъчно добре, защото е много важно. Благодаря. Така, в малко повече детайли точно как се ползва. Въпреки че беше обяснено във видеото, повторението е майка на знанието, така се надявам, че ще ме изтърпите още няколко минути да го минем това. Zait Gard грижата изисква 5 минути на ден. Колко е лесно и колко е просто. 5 минути на ден, 60 секунди измиване с Zait Gard 1 и следваме на всички зони по лицето, топло с вибрация, студено с вибрация. Общо 5 минути са нужни, за да спрем времето, както аз обичам да казвам. Окей? И завършика, естествено, ни отнема няколко секунди, когато вече нанасяме кремовете. Ето да разгледате цените и продуктите, начинът по който са предоставени за вас, като сътрудници. Продуктите се предлагат по-отделно, също и в комплекти. В този случай имате, както казах, първия вариант тук е този, за който е за по-млади хора, които нямат нужда или не искат в момента да закупят хидратиращия крем-гел или реструктуриращия крем-гел. Могат да закупят само околоочния серум и в този случай
също действа и е също много полезно. В следващия случай може да се закупи уреда с околоочния серум и един от двата крем гела. И в третия случай това са вече продуктите, които ще се закупуват от месец на месец. Какво означава това също? Също както Zait Gard 1, това са продължителни обороти, продължителни ПВ за вас всеки месец. Защото Zait Gard уреда работи най-оптимално с продуктите от стъпка Zait Gard 3, които са създадени специфично и само за да работят най-оптимално с тази система. Комплекта за сътрудници, който съдържа два уреда, един за вас, един за демонстрации. И комплекта за хората, които тепърва ще представяме на системата Zait Gard, който съдържа четката, гела за миене и комплекта Zait Gard 2. Един малък въпрос и ще ми извините, че чак сега се сетих, но аз съм нова към MLM. Някой забеляза ли ПВ? Какво мислите? Идеално. Желаем ви много успехи с Zait Gard системата. Сега, нещо ново, което е съвсем нова идея, която ние преди около месец решихме, което смятам, че ще ви заинтригува и ще ви запали. Продължаваме с моите звездни метафори. Блестете като звезда. Използвайте Zait Gard Anti-Age Management. Изпратете ни своя снимка преди и след, по същия начин, както тези, които ви показах. Ще се публикуват във Facebook. Съберете най-много лайкс на страницата ни във Facebook до 29 февруари. Играта започва сега. Закупете си уреда, започнете, изпратете ни преди снимката и ни изпратете след снимката. Този, който спечели най-много лайкс в Facebook до 29 февруари, ще крее като звезда, защото ще спечели една специална сесия с грим, прическа, стайлинг, нови тоалети и фотосесия. Тази звезда също ще получи много внимание. Естествено, тези снимки от фотосесията и от целия процес, това ще бъде един много луксозен ден, който ще предоставим на печелившата госпожа или господин. Може и да е господин. Ще има публикации в тези публикации наши на LR и в някои други публикации наши ще говоря за това малко по-късно. Така. Преди да излезем в следващата почивка, искам да ви кажа, че имаме Offer of the Day, предложения за този ден. Ще си получите бланките на изхода. Но преди да разпуснем тази сесия, искам да ви кажа още веднъж за нашата система Zait Gard, защото не може достатъчно да наблегна на това колко е важен успеха на Zait Gard за нас. LR ще се наложи, ние ще го направим, ще се наложим като номер едно специалистите в уредите срещу старение, в системите срещу старение. Нали? Аз това много го вярвам лично. Аз имам много енергия, много сърце, обаче сама не мога да го направя. Имаме нужда от вас. Искаме всички от вас, апостол ще ми извини, искам всички вие да станете апостоли. Можете ли? Идеално. Значи, ще направим една друга почивка. Когато се върнете, започва третата сесия, която е също много вълнуваща. Ще говорим за това, което ни чака в бъдеще. Ще наградим още някои много специални личности. Сега искам да излезете. Когато излезете навън, ще има демонстрация на Zait Gard 2 в фоайето. Моля ви да дадете времето от себе си, използвайте, пробвайте, погледнете, разучете и направете своите поръчки. Бланките ще ви се дадат на изхода. Благодаря ви.
should I say, who didn't give me the orders? Или кой не ми е дал поръчките си? Come here, I'm gonna give you a kiss. Елате тук да ви целуна. With a fist. С юмрук. Where are my orders? Къде са ми поръчките? Who has my orders? Sebastian, they're still giving them. Calm I down. know. I think she just told me to calm down. Welcome back, everyone. Добре дошли всички. Now, just a couple of more words from me, really. Още само няколко думи от мен, наистина. And it's really about Zait Gard. И наистина най-вече за Zait Gard. When my friends are asking me whom am I working for, Когато моите приятели ме питат за кого работя, you know, the one minute elevator speech, едноминутната реч за асансьор, колко време ще вземе асансьора да се изкачи до you етажа. do not have time to explain about changing lives and careers and hundreds of thousands of euro and bonuses and all that. Когато нямаш време да обясниш за това, че променяме животи и кариери и стотици хиляди милиони в бонуси и всичко това. What I do say, and I suggest you to think about it, or should I say, to memorize it. Това, което аз казвам и което бих искал вие да запомните. I'm saying I'm working for a German company. Аз казвам, аз работя за една немска компания. Who is an expert in anti-aging. Които са експерти в против стареене. Aloe vera. And boosting systems, immunity boosting systems. И системи, които стимулират имунната система. Because this is what we are. Защото това е което сме ние. Everything else is how we make it. You see the difference between what we are and how we make it business? Всичко друго е това как го правим. Виждате ли разликата между това какво сме и как го правим? You got it? So do think about this. When somebody asks you what's LR, German company, expert in anti-aging, in aloe vera, immunity boosting systems. Когато някой ви запита какво е LR, ние сме немска компания, експерти против стареенето, алоe vera и стимулиране на имунната система. And if when the second question comes and that is, well, I didn't see you in the pharmacies, how do you sell? И когато втория въпрос се появи, не ви виждам в аптеките, как продавате продукти? Then I have the follow-up. We are the best European direct selling company. Тогава следвате с отговора. Ние сме най-добрата европейска компания за директни продажи. It's as simple as this. Толкова е simple. Now, but it all starts, as I'm saying, anti-aging experts. Но всичко започва с първото нещо, което казах, експерти против стареенето. And just as Ivanina was saying before, I do not know very many people who aspire. By the way, let me try this. Между другото, чакайте да пробвам нещо. Raise again the hands for those of you who set up your New Year resolutions. Дигнете си ръцете тези, които имате новогодишни решения. Any of you said, I want to be ugly and fat? Някой от вас да е казал, искам да съм грозен и дебел? Right. If you did that, you are my own personal hero. Ако сте го направили, сте ми мой личен герой. And I want to smoke whatever you are smoking. Аз искам да пуша това, което вие пушите. Yeah, people aspire to be beautiful, huh? Хората искат да са красиви. And you have in hands an extraordinary system. И вие имате в ръцете си една уникална система. You see, what I'm saying here, it's system and not product. Това, което казваме, система и не продукт, обърнете внимание. And here's my 20 cents wisdom for you on how to sell. И това са моите 20 цента мъдрост на това как да продавате системата. And trust me, I was not born a managing director. И повярвайте ми, аз не съм се родил managing директор. My beginning of my career in direct selling, I started as a seller. Началото на кариерата си в директни продажби аз започнах като продавач. So I think in the first 2-3 years when I was, I don't know, 19-20 years old. Първите 2-3 години, когато бях на 19-20 години. I sold something to the tune of 200,000-300,000 euro myself. Съм продал нещо между 200,000 и 300,000 евро аз сам. Okay, which I think makes me a little bit of an expert. Което ме прави може би маничко експерт. Now, what I want to say, if you sell a product, what people are going to hear is a good-looking thing. Ако продавате продукт, това, което хората ще чуят е нещо, което изглежда добре. Which costs
a good 500 leva. Което струва 500 лева горе-долу. Now, 500 leva product. Сега 500 лева е един продукт. The mind associates. Мозъкът прави асоциация. Here's the Saturday psychology. Това е съботната психология. But the mind associates any other relative products for 500 leva. Че мозъкът веднага ще направи асоциация между други релевантни продукти, които струват 500 лева. So, what can you buy in Bulgaria with 500 leva? Какво можете да купите в България за 500 лева? Help me out here. Помогнете. A TV. Okay. Телевизор. A TV. It already tells me when I'm thinking TV, I'm thinking, well, LED, colors, 4K, Аз HD, вече you като have мисля за телевизор, си мисля LED, цветен телевизор, разгощен звук и така нататък. Bigger in my living room, what have you, right? Най-големият възможен в дневната ми и така нататък. So you don't buy a TV. Но вие не купувате телевизор. You buy a better experience. Но Got it? купувате едно по-добро изживяване, разбирате ли? So you need to work with Zait Gard from now on. Значи трябва да работите с Zait Gard от сега нататък. Into communicating the experience rather than the product. И да комуникирате изживяването, а не само продукта. Because 500 leva for a product made by a German company, which I'm not sure what it does. Защото 500 лева за продукт, който е направен от немска компания, която не съм сигурен какво точно прави. Maybe it works, maybe it doesn't. Може би работи, може би не. But if you say, well, но ако кажете 500 leva 500 лева for beauty. За красота. Fuck me, everybody buys that. Това няма да го преведа. I have no idea what to translate it at, but in English means make good love to me because it's very nice. И това няма да го преведа. This is the beginning. Това е началото. And then business size, you know, on the second question. И за следващия въпрос от гледна точка бизнес. I have already always taught people, coached people, taught people. Вече съм учил и обучавал хората. You know, I'm a very practical business person. Аз съм много практичен бизнесмен. All right? So I'm interested on how much money I make per effort. Това, което ме интересува е колко пари правя за всяко усилие. Not how much money I make. Не колко пари правя. Everybody can be a slave. Всеки може да бъде роб. Anyone that has friends in Ernst & Young and the likes? Всеки, който има приятели в Ernst & Young, счетоводни фирми и така нататък. You know, modern slavery, work 1 million hours a week. Повече от робство, работите милиони часове през седмицата. And think you're making some nice living. И си мислите, че правите до едно добро живеене. Except you don't have a life. Освен това, само че нямате живот. This is what I'm teaching people. So don't think on how much money you are making, but how much money you are making per hour. Затова аз винаги уча хората, не си мислете за това колко пари правите, а колко пари правите въз основа на усилието, което полагате. No better earning opportunity than the Zait Gard anti-aging systems. Няма по-добра възможност за печалба от Zait Gard системите против стареене. You take the hour and you sell a Zait Gard tool. Вземете един час и продавате Zait Gard 2. You make the better of 150-200 leva. Правите някъде около 150-200 лева. 200 leva per hour. 200 лева на час. You must be really mental not to join us. Наистина трябва да сте куко да не се присъедините към нас. Think about it, 200 leva per hour, because that's the Помислете price. си 200 лева на час, защото това е вашата цена за вас. That's for me. And what's for you? И това е за мен. Какво е за вас? You get every bit as beautiful plus some as me. И също ще бъдете колкото мен и колкото него, красив и млад. As her. So this is my friend. Again, I wish you a wonderful year ahead. Това е от мен, мои приятели. Желая ви разкошна година напред. As I told you, my spider sense tells me that this is something exceptional about to happen in Bulgaria. Както ви казах, неговото спайди чувство му казва, че нещо страхотно ще се случи в България тази година. Go for your ups. Отидете нагоре. As I go for my roads. As I go for my roads. По същия начин, отивайте нагоре, както аз следвам своя път нагоре. There is a time to think. Има време за мислене. And there is a time to do. Има време за вършене. Use them separately. Използвайте ги отделно. Because when you try to think when you need to do. Защото когато се опитваш да мислиш, когато е време да вършиш,
Not very many nice things are happening. Не много хубави неща се случват. But there are kids here, so I can't tell. Има деца, така че не може да се изкаже още веднъж. Yes, thank you. Hello. Yes. The F word comes from food. Усилието идва от храната. I read it in a book. Lastly, as I said, do good to you by doing good to others. Миналата година аз ви казах, направете нещо добро за себе си, чрез правене на добро за другите. As always. Както винаги. I love you. Много ви обичам. Be happy and be good. Бъдете щастливи, бъдете добри.